Здравейте, драги зрители! Ще говоря направо по същество днес. Нали помните, че преди десетина дни качих едно клипче, където казах, че до 15 ноември ще бъде изпилен на бургия? За 30 дни да опитам да изчиста максимално, като днеска е 20 октомври, неделя. Днеска е 4 ноември. С други думи, в момента изглеждам като политик. Не си спазвам обещанията. Но не се притеснявайте, има време. А и малко се разболях, най-вероятно ми лечи, което също забави процеса. Днес обаче ще потърся професионална помощ от ChatGPT, защото той ще ми създаде диетата и цял ден ще се храна по нея. Като ще видим дали ChatGPT може да ви вкара във форма не просто краткосрочно, а и дългосрочно. И дали, когато му дадем достатъчно информация за себе си, той ще ни даде дори по-добра диета от повечето треньори. Ето го приложението, аз използвам безплатната версия. И между другото, никога не съм го ползвал това нещо. По принцип знам, че го ползват ученици и студенти, за да преписват. Примерно, Иван, който учи медицина и опитва да специализира, примерно, сърдечна хирургия, знам, че това нещо ще му е полезно да си вземе този изпит за как да оперира сърце. Но ще помогне ли на мене да отслабна? Първо обаче трябва да го тествам, така че ще му задам някои генерални въпроси, за да разбера дали въобще има смисъл от това приложение и дали наистина е така персонално, а не просто машина с подготвени отговори. Само че какво да го питам? Интересуват ли се жените от размера на пениса? Десет сантиметра достатъчно ли е? Да преминем на някои по-трудни въпроси. Как да натрупам мускулна маса? То цяло резюме ми написава. Добре, според ChatGPT, за да влезнем във форма, ни трябва тренировки. Хранене за мускулна маса. Възстановяване. Определено, аз днес съм спал 6 часа. Ама защото ми беше запушен носа и не можех да дишам, защото съм болен. И добавки. Когато си избирате един треньор, винаги трябва да го проверите. В смисъл да погледнете контента му, съдържанието му, дали разбира от нещата, дали говори глупости, дали не. Можеш ли да ми направиш диета, с която да отслабна с 2-3 кг за един месец? Това е реалистично, между другото. Ето пример за лош треньор. Както всички, искаме да отслабнем 2-3 кг за месец. Питаме треньора, искам диета за отслабване. И той директно ни дава тази диета. Като гледам за закуска 400 калории максимум, даже по-малко. За обяд пак 400 калории. И за вечеря пак нещо такова, което е скандално. В смисъл, аз умра от глад, аз съм мъж. Можеш ли да ми съставиш персонална диета? Ето го въпросника. Ето това трябва да видите от един читав треньор. Въпросник. Възраст, пол, тегло, физическа активност, цели, хранителните предпочитания. Мале, не мога да дишам. Обаче как треньора, в случая ChatGPT, и трениращия, има една много важна задача. Да даде точна информация. Много хора си мислят, че като кажат на треньора, искам да загуба 2-3 кг, и той директно ще им направи диета, която те харесва. На всеки му трябва информация. Как да ви го обясня? Работата на треньора е следната. Представете си, че вие сте жена, която мрънка за нещо. Работата на треньора е не да ви прекъсне по средата, а да ви изслуша, да разбере проблема ви и да ви даде решението. А аз като един треньор, като съвет мога да ви дам да се хидратирате, когато ставате. И тъй като обичам да пия вкусни неща, без калории, съм си взел е това нещо. То буквално е цяла машина. Като вътре, като я отвориме, има един цилиндър, пълен с въздух. Но това, където ни интересува, е, че като сложим бутилката с вода тук, в машинката, натискаме едно копче и водата ни става газирана. Като мога да регулираме колко газирана я искаме. Примерно, ако я искаме много газирана, може да го направим. Изпускаме ненужния въздух и имаме газирана вода. Като комплекта на газиро идва с 3 напитки без захар и 3 бутилки. Това е сиропа им от боровинка. Стига за 12 литра вода, така пише. Наистина е много сладък и вкусен. И ето толкова стига за 1 литър вода. Сипваме го и имаме газирана, здравословна напитка без захар. Като ако раздрусам, може да видите, наистина е много газирано.
и много приятно за пиене. Един такъв комплект държи много дълго време. Според мен масинката си заслужава, особено ако обичате газирано. И може да си поръчате такава от сайта им, като с код VES10 ще получите и 10% отстъпка. А междувременно аз сега си напиша на изкуствения интелект какво искам. Това е диетата, която ChatGPT ми даде. Един добър треньор винаги трябва да даде на трениращия пояснение как да следва диетата. Примерно, треньора може да сложи кетчуп, но в описанието на диетата да ти специфицира кой кетчуп да ползваш. Тук обаче такова нещо няма. ChatGPT ми казва: тренирате силово 5 пъти седмично и ходите по 1 час на ден. Вашия общ калориен разход е сравнително висок. Аз съм активен човек, не седа по цял ден на дивана, което ще означава, че имам нужда от повечко храна. Ще се стремим към лек калориен дефицит от около 300 до 500 калории на ден, за да отслабнете устойчиво. Устойчивото отслабване е целта на всеки треньор. Нали, всички така казват. Какво ни е дал ChatGPT? 3 цели яйца плюс 2 белтъка. Ей ги тука. 2 филии пълнозърнест хляб или 1 лаваш. Значи не може и двете. Вау, трябва да избера 2 такива или 1 такова. Мале, ще взема лаваша. И една чаша зелен чай или черно кафе, без захар. Мале, каква е тази диета? Това е прекалено малко храна за мен. Това са около 350 калории. Аз по принцип давам повече калории на момичетата. Като това, което казах на ChatGPT, е, че обичам месо и яйца, кисело мляко, протеин на прах и единственото нещо, където не искам в диетата си е авокадо, сьонга и ориз. Между другото, нали знаете как културистите се хранят през 2 часа? ChatGPT е направил същото. Имам 6 хранения. Закуска, междинна закуска, обяд, следобедна закуска. После имаме вечеря и имаме вечерна закуска. Да ви кажа честно, си изям и междинната закуска. Кисело мляко. Наистина киселото мляко е перфектно за междинно хранене, но по принцип аз съм свикнал да хапвам по цяла кофичка. В случая взел съм нискомаслено, 2%, и ChatGPT ми каза да изпия и една доза протеин на прах. А киселото мляко е 200 грама, 100 калории от кисело мляко. Това нещо мога да го ям за сутрин, за обед и за вечер. С междинната закуска това хранене е адекватно, но свърши много бързо, така че сега отивам да тренирам и се връщаме за обяда. Добър ден. Хектор. Стоян Колев, приятел. Слушай ме сега. Много съм гладен, защото свързах с един некомпетентен треньор. Венцислав се казваше. Оу. Чувал ли си го? Чувал съм го. И торба съм го, и чувал съм го. Направи ми диета. 1000 лева съм оплатил. Да ми помогнеш искам. Добре. Мисля, че мога да се справя. Да, много съм гладен. Погледни. А ти, милото, да го ужали човек. Значи, за да подсиняме малко нещата, дърпано телешко, фитнес баница, пилешка каварма, мусака, домашни кюфтета, брутални са, една супичка с домашна питка, уникална, накрая чизкейк с домашно сладко и шоколадова торта. Бай, точно във време се взимах същата, между другото. Нали? Я се спомням там, като да. Се редяхме за хляб, нали? Да, аромата е същия. И не случайно нашия слоган е: ако баба ти ходеше на фитнес, щеше да готви като нас. Мястото е ясно, балансирано и вкусно. Блок 9 на Бан в квартал Геомилев. Или да си поръчат по телефончето, цака-цака, свънкаш ми и донасяме каквото искаш. Колев, нали? Да, Стоян Колев. Всичко има протеин, всичко е с значително по-малко мазнини, десертите ни са без захар. What? Еба, мам, преди малко се обърках.
Не знам как стана, наистина много ме боли главата. Вместо картоф съм прочел ориз. И бях направил различно хранене, но поправих нещата. И нашият обяд е 150-200 грама пилешко или пуешко. Ето го тука, бяло месо. Аз обаче сварих пилешко. Защото съм толкова уморен, явно съм прочел, че не картофите, а пилешкото трябва да се вари или да се пече. И тъй като не ми се печеше, аз го сварих. И се оплаквах пред камерата, че ChatGPT е малумен. Но това не променя макросите на месото. Имаме си порцията месо. Средна порция варени или печени картофи. Ето това е суров картоф, защото, както казах, обърках храненето. Ама пак ще го изям, защото съм dedicated. Не, шугам си, няма да го ям. Си го направя на вечерята. И имаме най-важното. Салата от домати и краставици. Аз ще ги нарежа. Обаче тук пише да се сложи малко зехтин и лимонов сок. Това се казва мъжка работа. Това е зехтин. Но няма да обяснявам защо е в буркан. Балканска му работа. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Като нарязах всички тия неща, ако картофчето и то ми беше сварено, щеше да го одобря това хранене. Единствено, никога няма десерти. Тук като ги ям тия домати, се сещам за едни TikTok клипчета. Ама с разликата, че тия домати са гадни, защото са купени през ноември. Иначе това хранене е около 600 калории. И да ви кажа честно, малко ме понаяда. В смисъл, закуската наистина беше мизерна. Този картоф си го взем на вечер. Сега следобедна закуска. Един банан или друга плодова порция по избор. Аз си избрах 3 нектаринки и 30 грама сурови ядки. Орехи, бадеми или лешници. За това хранене най-вероятно ще трябва да хода до магазина, защото ядката ми е ето това. Това е лешников тахан, струва 17 лева. И тъй като не мисля да го изяждам, за да не ми се налага да купувам нов, ще отида до магазина да си взема някаква ядка. Докато си правим единия час ходене, половината от който ще мине в Kaufland, е време да избереме ядка. Под вече избрах райска ябълка, който е най-калоричният плод на света. Така мисля, ако не броим авокадото, може би. И си взех едно проткалче. Ето са точно като ташаци. Десен и ляв. Коя е най-добрата ядка обаче? Примерно най-вкусната знам коя е. Кашуто. Много искам да си взема такова. Обаче пък то не е в списъка с позволени ядки. Тук има нещо много важно. Примерно, мога да си взема, да кажем, ето този пакет бадеми. Въпреки че пише се суровия. Въпросът е, пакета, който взема, ще бъде пакета, който изям. Защото след като клипа спре, аз ще изям пакета. Така че наистина трябва да мисля мъдро в момента. Затова ще избера най-малкия пакет. Кашуто взех, защото то трябва малко и да се наслаждаваш на диетата. Принципно бих си взел един протеинов съдлет от тия на Калфан, защото наистина са много добри. Макросите и те ще им 100 года окей, си по 5 лева, ама в диетата пише, че трябва да ядеме ядки. Опа! Отиваме към края на деня. Първо имаме някои неща да дояждаме. Аз от Калфан си взех кашуто. Просто това избрах. Това ми се ядеше. Да кажем, че това са 30 грама. Да ядете ядки за междинно хранене, аз лично не бих ви препоръчал. Особено ако опитвате да отслабнете. Може малко да сложите примерно на закуската, на овеса, това онова. Ама като цяло ядката е много калорична. Дали ChatGPT се справи с едно много важно нещо? Протеина ми, когато свалям, обичам да е поне 180 грама, като минимум. Той е важен за възстановяването на тялото, запазването на мускулната ви маса. Особено когато сваляте, протеина пази вашата мускулатура. И освен това да сме си достигнали едно, айде, поне 150 грама протеин, е важно да сме си достигнали и мазнините, за което да, ядките, зехтина помагат. Защото без мазнини, да ви кажа честно, наистина не ви става патката, нямате сексуално желание, спира ви цикъла. Ако сте жена, наистина казвам ви, по-вероятно е да спре да ви става заради тежка диета, която е без мазнини, отколкото ако почнете зоб и го спрете. Буквално това е цялата храна, която ми беше писана в ChatGPT, тъй като сега за вечерята пак имаме плод и одеве не си доизядахме картофките. Във вечерята пише отново 150-200 грама пуешко, пилешко или телешко. Аз отново си избрах пилешко филе, просто да мога да си използвам цялата тарелка, като сложил съм малко повече. Няма да остават две места в тигана, съжалявам. Голяма салата от зеленчуци. ChatGPT ми е казал марула, спанак, чушки, но това е например, тъй като ChatGPT явно вярва в разнообразието и ви дава на вас да си изберете зеленчуците. Аз съм избрал бейби моркови, краставица и два домата. И към вечерята 1-2 лаваша или малка порция пълнозърнест хляб. Тъй като вече ядах лаваш, ще взема една филийка хлеб. И да ви кажа честно, то се натрупа не малка порция храна.
Маля, това е много сухо. И предполагам 2 часа след нашата вечеря, ние трябва да хапнем вечерна закуска. Това нещо за първи път го чувам. А живея 25 години на тази земя. Аз ли изоставам с трендовете или тия са идиоти? 150 грама нискомасена извара или кисело мляко, ябълка или друг плод. Като аз взех една райска ябълка и един портокал. Но ще взема едно от двете. Или и двете, до камерата спря. Така че делитвам абсолютно всичко тук на вечеря и отиваме да изчисляваме калории и макроси. Тъй като си вкарах цялата диета в чат GPT, се оказва, че въобще не се е справил зле. Изял съм малко под 2200 калории, 206 протеин, 203 въглехидрат и 58 мазнини. Като обаче винаги съм взимал по-високата мярка, така че ако бях взимал по-ниската, щяха да са под 2000 калории. Но дори и така калориите не са ми перфектни, аз бих си дал поне 250 повече, тъй като си познавам тялото и целя да избегна гладуването. Но в края на деня тази диета наистина всъщност действа и не беше много зле. Особено съобразена с това, което му казах също. Въпреки, че можеше да има повече разнообразие, тъй като бяха просто някакви случайни храни. Но диетата става, надявам се клипа да ви е харесал и от мен за днес беше това.